Господин Таков, наред с ангажиментите към националния отбор, предполагам следите изкъсо и подготовката на Кубрат Пулев за мача с Владимир Кличко. Така месец преди двобоя, на колко процента според вас е готов Кобрата? Значи, месец преди мача, той върви в една добра подготовка и въпросът е, че е здрав, добре изглежда, има така поизчистени, така, не е той, който беше в предишни мачове с по-голяма мускулна маса или повече така по-тежък, изглежда така много по-добре. С спаринг партньорите, с тая база, която направи на Белмекен, се надявам подготовката върви добре. Но още месец, даже 35-6, даже 38 дни има до мача. Има време, не мога да се говори, да е само да е жив и здрав, да е здрав. Че беше идеята за подготовка на Белмекен и какво се целеше с тази подготовка там? Значи, треньора, който води подготовката, Ото, той е един от бившите треньори на ГДР и много пъти е бил с ГДР на Белмекен, знае какво може да се направи подготовката на Белмекен, какви така неща може да се направят. Това го обсъдихме и с Кобрат говорихме къде, какво, що може да бъде. Даже да не бъде 3 седмици, можеше да отиде и в 40. Имаше различни варианти, но се спрехме на този вариант. От тук нататък вече ще бъде с други спарни партньори в Германия. Това, което можем да даде, повече въздух, защото над 2000 метра това се цели, обща физическа подготовка, което е така е направено. Можем да кажем, че Кличко и компанията му вече спечелиха битката извън ринга, предвид, че спечелиха търга за срещата. Освен това се очаква да има и сериозен удар по билетите спрямо разпределение българи и чужденци. Значи, това е едно от нещата, които за сега Кобрат не се е сблъсквал, е играта на нерви от страна на Кличко. Дано, колкото го знам, така психически да устои още повече на всичките тези, защото това си е игра, психологическа война преди матч. И това така да не минава по край ушите му, да мина и да не остава в главата, това, което остава, да си мисли повече за матча. Не започна ли именно Кобрат тази психологическа война с искането за допинг проба, което беше отказана? Него ли беше идеята така да го жегне и да започнат да се говори извън ринга? Че психологическата война е то, от когато е започнало, още от години и половина назад с това, че Кличко не искаше да поеме да приеме матч да играе с Кобрат. Още от този момент е започнала войната, нали, за битката, нали, и всичко това, което се случва преди този матч е игра на нерви. Обръща ли внимание Кобрат на всичките изъкани на Кличко преди матча доста бяхте? Дано да не обръща. Нали, това е една от битките преди матча. Да може да удържи на всичко, което става около него. И да не обръща внимание. Но се надявам, че той е много по-твърд. И да удържи. Кличко обяви, че ще вдига сватба 2 седмици преди матча. Нормално ли това? Не нарушава ли подготовката му? Някакси не неглижира ли важността на самия матч? Аз бих му честитил за избора на тази дата. И много ще се радвам да го поздравя за сватбата и за всичко, което е. Много ще се радвам да бъде на тази дата, ако не го смени. Възможно? Има смисъл. Много добра дата е избрал. Възможно ли това да е част от играта на нерви и да заблуждава целия щаб и Кобрат? Вие жени ли сте? Еми, като се ожените, видите за какво става въпрос, нали? Един такъв ден, преди 10 дни преди матча, преди един матч за милиони и 4 титли, които е сложил,
Значи, ако се върна назад в годините и Ленакс Луис имаше едно подценяване. Един матч в ЮАР 2001 година срещу Расим Рахман. Почнаха да го снимат по филми, така, заигра се, остана повече да го снимат в Холивуд, закъсне за идването му по-рано в ЮАР, не се аклиматизира както трябва и отиде с нокаут, загуби някои от рундовете, загуби титли, загуби всичко. Така, бих се радвал. Така, али, в кавички, но това е. Той си избира всичко, какво да бъде, как да бъде.